Добър ден, отче. Дай Бог добро, синко. Дойдох да се изповядам. В черква влизал ли си, синко? Не съм. Знам какво е, ама не съм влизал никога. На колко си години? На 40 ли, 50 ли, так може и 60 да имам горе в планините. Годините се губят и не може ги намери. Какво е това на краката ти? Звънчета. И защо ги носиш? Ами по планината като ходя и ми е жал за животинките, за маничките. Мравчици, пчелици, оволечки. Не виждаш го, настъпиш го и го смачкаш. Така като съм, звънчетата ги гонят и те сами се вардят. Господи наш Исусе Христе, какъв човек само жали животинките, за които никой не мисли. Светец ли е това, Господи, пратен от Теб да ме изпитваш? Свали капата, в Божи храм влизаш. Влез. Праведник си ти. Нямаш грехове. И аз така мисля. Пък и от какво да имам? Разкажи ми, как живееш сам в планината? На Бога молиш ли се? Що да му се моля? Той и без друго самичък ме вижда. Защото съм близо до него на върха на планината. Говоря му понякога и той ме чува. Чувате? Ага. Знаци ми дава. И аз звезда ще свали от небето и аз ще засвири като вятър в комина. А нещо някога да си откраднал? Някоя пакост да си сторил? Не съм, отче. Пази Боже, на чуждо да посегна. Никога. А някога да си лъгал? Че кого да лъжеш там в пустинята? Камък и дърво се не лъжат. Пък животинките, тях какво да ги лъжеш? Човек се лъже, да, истина е. Но де да го намериш, че да го излъжеш? И за какво? Добри са хората. Де кого съм срещал, с него съм се спогаждал. Свят човек си ти. А жени? Жени горе срещаш ли? Че може ли без жени, отче? То си е божа работа. Кое е божа работа? Ами това, дето ние мъжете го вършим с жените. Какво вършиш с тях? Че каквото трябва. Сношения така по-близки с чужда жена скоро имал ли си? Имал съм. Навярно много рядко. Не. Честичко, честичко. Аз ще изляза, отче, че ми залетя на очите от свещите.
Прости ми, Господи, прости ми. Престорен грешник си ми пратил. Дяволът преобразен да ме изкушава. Как да ми ръжени в една планинска пустиня? Някои сами идат, А други? а други сами ме викат. Има една вдовица там в една хижа. Често ме вика. И наглеждаме, и переме. А една идва чак от полето. Най-убавата. Само две, така ли? Има и още. Колко? 3, 4, 5. Стига! Това е грях. Грях ли? Кой да ми каже там в планината? Грях голям. Непростим. Като е грях, аз да вървя. Отче! Аз мъж ли съм? Мъж си, мъж! Грешно ли е, че съм мъж?